Бахте да излезете да гласувате въпреки лошото време и въпреки заразата. Какво му и на времето? Времето е добро. Пролетно време. Добре е времето. Да свали, значи ще има богатство. Това е цялата работа. Много си е хубаво времето. Съвсем дъжда няма да ни оплаши. Ние сме двамата 90 годишни. Гласували сме винаги. Ето и може да ни последно пак да гласуваме. За по-хубав живот, за по-щастлив, за по-големи пенсии. За нас ето най-важно. Смятам, че всеки трябва да си упражни правото на глас. Гласуваме за по-добро бъдеще и за работа. Това ли е най-важното? Какво трябва да се промени в страната в следващите години? Ами почти всичко трябва да се промени. Всички искаме промена. Ами да се завърнат в България. Много специалисти заминаха. България осиротя. Гласувам за щастието на България, дето се казва. За по-добър живот. Какво се състои този по-добър живот според вас? Какво трябва да се промени или пък да остане същото? Ами ви сега. Трябва да се променят някои неща, обаче зависи от много работи. Зато и че дано да е късмет. За какво гласувахте? Ами за по-добра България. За по-добър живот и на възрастни, и на деца, и на млади, и на всички. И да живеем по-добре, да живеем, особено пък и пенсионерите, младите да се завърнат от чужбина. Това е. Да, що, за по-добро бъдеще на децата, бъдеще, на внуците. За пенсионерите, защото сме пенсионери и няма пари, не стигат. Но ходите са абсолютно ниски. Работя за 4 стотинки максимум. Какво ме изкара? Ами задължението да променя нещата в България. За какво гласувахте? Каква промяна? Какво очаквате? Какво очаквам да се промени? Всичко, което до сега не ни е харесвало, да тръгне в по-добра посока, с по-съвестни хора, с по-отговорни. Наше желание си е това и от нас зависи бъдещето на държавата в крайна сметка. Има доста сектори, които има нужда от надграждане, но според мен държавата върви в добра посока и се надяваме така да продължава. Някой млад избереки. Да гласувам преди всичко. За мен е важно да продължим напред. В смисъл, аз съм млад човек, работещ, който иска по-добро бъдеще за мен, за семейството си. Така че това ме накара да изляза. Сега гласувам и ще няма да стане. Какво очаквате да се промени? Много неща. Първо болниците, училищата, пенсиите, други, много неща. Ами трябва да смени всичко. Да бъде по-добър живота, по-спокоен, по-щастлив. Да няма бедни и богати, да няма голяма разлика. Няма да познаеш. Парламента да бъдат по-образовани, по-експедитивни и въздържани, да не се обиждат, да покажат образованост. Лесно ли си избрахте кого да подкрепите? А, ние ще знаем от време. Много лесно, но не казвам кога съм. Аз отдавна съм си избрала кого да подкрепя, така че изпълних желанието си. И съм доволна. Трудност няма. Ние си знаем какво трябва да правим. До някъде по време на кампанията. Как ви се стори тая кампания? Беше ли достатъчно ползотворна за вас? Представиха ли се идеи, които са важни за вас? До някъде имаше. Имаше. Още какво? Има какво да се желаят. Имаше. Всички ти обещават. Най-важното обещават. Да, накрая да видим. Защото сме свикнали обещания, накрая нищо не се изпълнява. Не съм от тези хора, които следят кампанията изключително сериозно, но бързо успях да се ориентирам към къде да насоча гласа си. Конкретно за Шумен също прегледах и така и в интернет имаше достатъчно изява, която нали всъщност да проследя, така че... Преференция употребихте ли? Да, употребих. Защо избрахте преференция именно? Ами, защото аз си мисля, че за нашия град, конкретно за нашия град има хора, които наистина биха могли да направят нещо добро за нас, за това. Притеснена ли сте заради коронавируса? Да, изключително много. Даже се притесних, че ще бъде много натоварено вътре, но всъщност се оказа, че всичко е под контрол. Не се притесняват, защото съм си сложила маска,
дезинфектанти има достатъчно, така че... Няма. То коронавирус, аз за автобус карам, всеки ден, нали знаете какво значи? Няма страшно коронавирус. Който има желание, ще е да гласува. Даже, викам на госпожата, на магазина е по-лош, отколкото тук. Имаше ръкавици, изолация и всичко. Всичко нормално беше. Не се притеснявам от нищо. Както казват, ето виж, екипиран съм, всичко както трябва, няма навалица, всичко е много добре. Малко няма дистанция. Това е проблем. Да. На всички избори ли гласуват? Винаги. Защо? Не, просто за по-доброто, по-добрия живот на България, да достигнем европейските държави. Винаги редовно. Ами така съм възпитана. Да. Да. Защо ходите редовно? И защото искам промяна нещо да има в България. На децата ни, на внучите ни. И така е. Как защо? Въобще няма нужда да говорим този въпрос. Понеже много хора не ходят да гласуват, не виждат смисъл. Ами, точно с такива хора трябва да се работи и да се убеждава, че от техния глас все пак е важен и зависи, а не после да мърморят и да критикуват. Ние сме възпитани така да бъдем отговорни. Най-важното е да живеем малко по-нормално, като... Не знам, по-скоро наистина искам да живея малко по-нормално, да не се чувствам притеснена в живота си, да не се чувствам, да не ми е трудно. Това.